жената ме изгони, а детето по-штуря. Съседката обгоне, тотално оглупя. Колегите в завода базикат се с мен. И нема ток и вода, почти през ден, през ден. Защо така в тази държава? Защо те всичко трудно става? Защо играта ни се разгадава? Защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша. Дори не мисля вече за жени. На работа не ходя, отекна ми до куша. Защо не взимам аз пари? Защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша. Обаче българин съм патриот. Отдавна аз не пея, а банята по душа. Човек не съм кръгъл идиот. Някой ден и в избори да водя като партиен член. И къща в Бояна, и хубава кола, и дъщата за смяна, женица да и тя. Защо така в тази държава? Защо те всичко трудно става? Защо играта ни се разгадава? Защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша. Дори не мисля вече за жени. На работа не ходя, отекна ми до душа. Защо не взимам аз пари? Защото аз не спя, не ям, не пия и не пуша. Обаче българи са патриот. Отдавна аз не пея, обаята по душа. Човек не съм, а кръгъл идиот. Срещу мене пие някаква жена. Не беше много стара,